Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващия епизод на Need for Speed Payback. Продължаваме и с спринт рейсовете. Панамерата е готова да ги скъса. Да видим как ще се представим. Ако остане време, ще ви покажа и онова състезанието за време, което е със специална кола. Ако ли не, ще направим само всичките спринт рейсчета. Добре, че сме малко хора. Оу! Той е трафик. Тем, колко го мразя. Чакайте да внимавам къде карам. Трябва да намаля. Тук много трябва да внимавам с каква скорост карам, понеже има доста остри завойчета. Так и насрещен трафик. Така, за сега обаче се справям доста добре. И всичко личи, че няма да им дам възможност дори да се докосна до мен. Но естествено трябва да бъда внимателен. Къде бе? Оле-ле, това не го видях. Не знам къде заблях, но няма значение. Газ до дупка. Се разминах на косъм. Остава 6 км, аз не видях колко беше цялото състезание, но няма значение. Не е било много малко. Алелуя, на другата страна! Малко изтървах пътя. Само малко. Оле-ле, тия моите любимите. Само че ако съм с дрифт колата, не с тази. Добре, и с тази не е зле. Газ до дупка и... Ле-ле! Прескочих кола! Това ми хареса. Мислих, че ще се ударя някъде, а то... Минах над нея. Опа. Иначе щях в колата да се блъсна. Ух, тук още една. Чакайте да си мина на пътя, че така се бавя само. Какви са тия тесни пътища, бе? Дай да нещо магистрала. Колко още останаха? 3 км, добре. Другите нямам идея къде са, но... Те не са важни. Не! А вие, гадни коли, гледайте какво ме направихте, обърнахте ме! О! Гаден трафик! Бе, тунел! Няма що. Някой обаче се опитва да ме настигне, така ли? Бате Голст ме мина. Приятел, съжалявам, но точно сега не е моментът да ми се пречкаш, защото си искам победата. Чули, разкарай се тука. През цялото време бях първи и първи ще завърша. Почвам и със следващото, освен това, както виждате, се намирам на летището и пише, че ще има скокчета, така че да видим. Използвах си нитрото, за да си взема първата позиция и освен това даже направих една горе-долу добра преднина. Но нищо не се знае до края, ето го и първият джъмп пред мен. Да видим дали ще бъде толкова епичен, колкото го писаха. Уху! Да, беше як. Освен това ми дръпнах още малко. Оле-ле, тук трябва да мина без да се ударя. Супер! Заредих си нитрото. Газ до дупка. Чакайте, че този трафик ме плаши. Опа! Завиваме, завиваме! Ле-ле! Какво ме обърна, бе? За малко! За една бройка се бях обърнал. Не знам през какво минах, но не беше добро. Беше толкова трудно. Той обаче е зад мен. Господин Шейд. Тук имах чувството, че скочих направо. Още едно тунелче. И вече му виждам края.
кола! Още една кола! Нямаше откъде да мина! Каква простотия само! Тука вече на магистралата е малко по-добре. Като гледам и те нещо се сплъскаха. Три километра. Ще гледам да не дрифтвам, за да не се бавя излишно. С 210, а сега вече изпускаме. Супер! От вътрешната страна минавам. Така... 1.7, хайде! Вече краят му се вижда! Наистина тресето не беше толкова приятно. То кое ли е било? Освен тия за дрифтовете състезания. Те почти не ги са ме радвали. Там и да се блъсна, това няма толкова голямо значение, понеже се играе за точки. А тук всеки сблъсък е препятствие за мен. Хоп! И... Финиш лайн! Изпотих се! Ето че стигнахме и до предпоследното. След това е битката с големият бос. А сега има да караме 13 км. Добре, това ще бъде доста дългичко и изтощително. Добре, че го правиш джойстика, не е с истинска кола, защото не знам. После ще получа сърдечен удар след тия скорости. Не! Ху! Разминах се на косъм. Добре, че намалих последния момент. Леле, ръчка. Казва веднага. А така половината ограда замина. Еми ще си купя нова. Черната мамба е зад мен и ме ядосва. Брат, моля ти се разкари с от мене. Оп. Задминаме. Гадина мръсна. Добре. Идвам. Нали знаеш? Пред мене няма отърване. От вътрешната страна. Айде, готов си! Колко още такива тъпи завоя ще има, бе? Колата ми не е за дрифтинг. Тук съм минавал, познато ми е. Малко минавам и аз по черния път, така да скъся дистанцията. И за една бройка бях изпуснал чекпоинта. Добре, пази се, спираш ме! Обаче черната мамбичка ме следва плътно, другите ги няма, ама той... Няма да ти дам! Няма да ти дам! Само през трупа ми! Трябва да бъда внимателен, не трябва да му давам лидерската позиция. Така. Опа, това беше рисковано. Ах ти! Стой, ще те настигна. Интересно как ме дърпа след като е под моето ниво. Това състезание е лъжа. Стой. Добре. Вече имам добра преднина и остават едва 4 км. Трябва да се справя. Оу! Това не знам откъде дойде, изобщо не гледах. Гледах си долу картата да видя какво следва и изведнъж бум. Тук малко избързах. Няма значение, да са назад. Леле, каква катастрофа стана само... Еми... Какво да се прави? Понякога така става. За мой късмет, аз не бях на тази катастрофа. Стига ми на мене да се блъскам в тия, дето карат насрещу. По-скоро аз карам там, но
Тук още една ръчка. Лека, още лек. Малко газ, остават под 1000 метра. Това може би беше най-трудното състезание до сега. Това черна мамба ме измъчи. Опа, това борче ще да го смачкам без искам. И финиш лайн за трети път. Почваме и състезанието с последния бос. Както виждате, неговата кола е малко по-различна. Тя е 280 или моите 284, не сметнах за правилно да давам пари по колата си, за да я подобря и за да бъде по-бърза. Просто ще пазя за нова. А сега да го скъсаме. 19 км на магистрала, това ще бъде наистина доста мъчително. Ах ти гадина такава! Веднага ме изпревари, лад! Как си толкова бърз, бе? Абе, моята ли кола нещо е бавна, той ли прави някакви трикчета, не знам. Добре, да стигам го. А така, карай на срещното, дано се блъснеш, дано. Чакайте, че аз щях да откъртя това. Газ. Тук имаме малко дрифче. Чакайте да мина от тук, по-пряко е. Ай, той мина от тук. Добре. Знаеш да хитруваш ти. Или пък аз гледам от теб. Не знам обаче, така като гледам доста изостана. Сега от тук. Трудно е да гледам картата и да карам. А като я гледам, мога да видя някое по-пряко местенце. Както направих преди малко. Той може би някъде се удари, защото толкова се забави. Все пак колата му не е толкова бавна, видях преди какво направи. Защо има толкова много кули, бе? Вече не го виждам. Кво? Сам ли ще се състезавам до края? Вау. Олеле! Къщен ще стане катастрофата. Добре, че поне сме на магистрала и мога да развия доста висока скорост. В този начин километрите направо се топят. Хайде, хайде, искам да дигна 300. Ще успея ли да събера още нитро? 298. Без нитро ще успея ли? Малко не ми се вярва, опа. Малко е внимание. Нитрото ми е на максим и сега с него може би ще ги развия. Чакайте. Една права и газ до дупка. Колко от 280 лат? Добре, ще опитам отново. Трябва обаче по-право място. Той го пита къде отиде. Доста правилен въпрос. Але, що за магистрала е това, бе? Много завой, много чудо. На другата! Стана ми лошо. Добре! Газ отново. 272. Давай, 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 на 80. Атка. 79. 300! Уху! 303 развих! Супер! Значи следващата кола ще развива около 350. По мои сметки. Ето отново 306. Да, но много рядко ги развивам. Опа. Ако взема един Макларан, ще бъде друго. Опа. Присвърши ми нитрото. А тоя остана някъде в историята. Може вече даже да изляза учебникът. Да го видите. Направо съм го скъсал. Остана 4 км. За 3 минути толкова бързо. На мен ми се струват като цяла вечност. Може би защото карам само напред. Това е следно да тръгна да обикарам картата на GTA. Опа. Опа. Какво става, бе? Нещо май се напих. От скука. Ей, отново тия гадни простоти. Безмислени. Готови сме. Ох,
Няма ли да стане нещо, нещо полиция? Айде пак сега пак надолу. Бях минал в другото платно, щеше да го мина по-бързо, но няма значение. Сега за някакви секунди тук. Газ до дупка! Финишът е някъде пред мен. Прекусих силно цялата карта. Но аз много мразя да карам по магистралата, защото не става нищо интересно като цяло. Я чакайте, интересно ми е да го видя къде е, преди да финиширам. Боже, господи, мили. Той е тук! Аз тук? Ами, направо съм го скъсал. 4.50, супер! А сега ще ми се отключат и нови коли, да вземем картата, няма значение. Оу, хец Acceleration? Няма да го сложа. Отива като пар токен. И да видим колите, които ще ми се отключат след този квест лайн. Хайде! Имаме BMW, видях, че M-ка, M4 GTS, супер! Следва още една M-ка, M5, супер! И имаме Mercedes GT, още една четвърта, няма. Започваме и състезанието за време с Audi R8, една много яка кола, на която аз съм фен. Така че да започваме, леле мале, това ще бъде обаче доста гавничко, както виждате има доста остри завойчета. Няма значение, започваме. Ууу, разминах се на косъм. Трябва да внимателен, леле, събрах повечето неща. Газ. Ооо, скокче. Скачаме. Трябва и още малко туники и ще стана още по-бързичка. 10 км бяха, доколкото видях. Какво удоволствие да караш само такава кола. Добре, че сега пък няма и трафик тук. Това е добрата новина. Пък и съм сам, няма от какво да се притеснявам, освен от времето. Само той е моят враг днес. 24 секунди, взимам още. Пред мен има още един чекпоинт, ще взема още мъничко. Супер! Газ до дупка. Това беше бензиността, не си трябваше да мина. Оф, няма видях. Мислих, че е някаква тъпа сграда просто. И тя е специална. Уху! Има и зарязамен! Е, това е мега яко! Постарали са се хората. Знаят, че аз карам. Оле, тук стана пак плетеница. Това в началото ме изплаши доста. Защото мразя да карам на такива тесни места. Тук трябва да играе ручката. Окей, 3, 2, 1. Твърде много се завъртях. Задържах я повече, отколкото трябваше. Сега откъде бе? Оле-ле! Оф-роуд! Отключи по-малко. Отия, защо не мога да се чупя? Да, мислих, че мога да мина през тях. Логиката на игрите. Някои неща ги чупя без проблем, другите не. Километра. Скоро ще завършим. Много ли се връщаме на същия мост? Хайде пак, заря! Ще има ли за мен? Естествено! За мен винаги. Може би ще се върна от там, дето дойдох. Поне така предполагам. Все пак трябва да оставя колата, не е моя. Една секунди, вече 57. Оле-ле. Надолу. Точно натам отивам, като гледам.
финишът всеки момент трябва да се появи пред мен. И с едно голямо удоволствие ще завърша, само не знам каква ще ми бъде наградата. Предполагам ще бъде само пари, понеже не съм с моята кола. И финиш лайн! Хората, тук ще приключвам с това видео, надявам се да ви е харесало. Ако е така, може да го харесате, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Освен това, не забравяйте линк към всички ми социални мрежи, може да намерите долу описанието и бричи гляхте. Бай-бай!